Здравейте, зрители на SK TV, аз съм Кармаяк и това е по заявка на World of Warcraft Cataclysm от Numbero. В момента съм играя с Warrior си. За първи път играя с Warrior. Левел 90 съм вече и сега ще пиша на един приятел да ми помогне. Whisper. Значи така беше. Ice and Gale. Да. Омага, трябва да игра. 2 часа, добре. Сега видя на къде трябва да хода. И да, също отключих тия и ще игра с Fury, естествено. Battle Trance. Окей, е това. Да, ще се. Добре. Така, нов телевизор в една стая просто. Добре, сега. Трябва да. И да е тук да видя дали имам още квестове. Ако не, трябва да ходя някъде натам. И да, общо взето това е катаклизъм. Има нови карти. Забравих. Нали, това трябва да пое заявка така. Значи, има нови карти. О, майко. Има нови карти. Има. Вече сте до 85-ти левел. Да, има нови ачивменти, нови брони, нови оръжия. Е, също смай, че нямаше нови брони или оръжия. Да, има още нови инстанции. Така, добре. Сега, на къде да ходим? Добре, сега ще идем в Orgrimmar. Така. И сериозно трябва да си оправя тъпите допълнителни барове, естествено. Да, също майче имаше нови маунтове. Да. И супер много съм надъхан за новата мисица в Пандерия, но заявката не е за мисица в Пандерия, ами е за катаклизъм, така че да спра да говоря за мисица в Пандерия. Добре, така. Ще изпълня някой квест и да. И общо взето това ще е за епизода. Дано тук е Дуротар. Дуротар. Така да е. Orgrimmar. Но тук би трябвало да е. Деден. Добре, на къде трябва да си? Добре, ще идва към Razor Hill. Но насам да трябва да се ходи, де. Тук си пишат някакви глупости. От един хит не мога да убия дори. Това означава, че съм много зле. Добре, сега трябва да стигна или до Orgrimmar, или до някакво село, защото. Добре, чай малко е. Как щом това е Дуротар, но точно тук трябва да говори и Orgrimmar. Или е тук ще е Orgrimmar. Не знам, who gives a shit. Добре. Така. Гледа, че целият епизод ще е само това. Да. Чай да побием нещо малко. Да, както казах, това ми е първата игра с Warrior и съм доста зле. Chunk of meat.
Кво е това? Бързо. Бум. О, и ти ли искаш? Ти, а? Ще получиш. Аз вече ги убих. Who cares? Добре. Сега... Трябва да стигна до някъде, за да мога да взема квестов, естествено. Защото... Нещо така не става. Не мога много да ви обясня за катаклизъм, защото просто аз не знам много за катаклизъм. В смисъл, не знам как да играя Warrior. Иначе с Paladin съм... Не, съм... Съм добре. Не съм силен, но съм добре. Това значи било Razer Hill. Да, стис. Добре. From members of the Burning Blade in Dustwind Cave. Добре. Само да ида да се тренирам. Така. Ето го Warrior Trainer-а. Perry. Така. Добре. Сега отиваме за квеста. Така. Играя на лоу, защото искам да не ви лаги на вас през клипа. В смисъл да... Да няма лак в клипа. О, аз вече съм готов и за PvP ли бе? Супер. Първия ми квест в Razer Hill. Дано да е добре. Какво трябва да направя? Burning Blade Spell Scroll. Добре. Но не е много далече. Мали. Scratch Fever. Къде си ти, бе? Де е тази? Тед Нук? А? Къде сте вие, бе? А, добре. Така. Изглежда, че ще мога да мина само един квест. Распутин. Птин Хел. Добре, де. Айди. Така. Ох, дано да не ме рейпнат тук. От какви трябва да взема? От кои ги взимам? От... Окей. Значи трябва да влезнем очевидно е тук в тази пещера. И да... Тук ли не да. И да взема някакви скролове или свитъци на български. Така. Ста тука, бе. Те тие... Те са ги избили, естествено. Е. Те па са събрали. Добре, де. От тия начи трябва да ги взимам.
Rage. Rage. Бум, Thunderclap. Викторираш. Добре, очевидно. Members of the Dustwind, кво? Добре, Members of the Burning Blade. Къде е това Burning Blade? Ако ми къде... Оф, майко... Добре, ще паузирам докато намерят Burning Blade нещо си. Здравейте, отново съм тук, но очевидно с квеста нямаше да потръгне. Затова... Ся, оли, какво ста тука бе? Пак ми се бъгнаха магиите. И ще сложа това. Допълнителните екшен бари. Добре, това може би няма да ми трябва. Е така. Auto attack изобщо не ми трябва. И... Може би... Еми, да, това е всичко за днес. Знам, че всичко беше само ходене, но... Не знам какво зрелище да ви покажа и... Съжалявам много хора, ако ви е било скучно през това клип. И затова трябва да го спра тук, естествено. Ще ми свърши пространството на диска, така че... Това беше всичко от мен, гледайте ме следващия път, довиждане! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.